Обасцата е вече приготова. Убо. Ама kad si je meraklihko peče, kad koja je nasosna na skara nekad. Така теле маснина долето. Това е конска потна е. Компиро не чел да изгори, дай аз чачу. Жешко, знаеш. Не, аз малко ума почва. Трябва да обърнем. Какви паметни идеи ти технува и на мен не може толкова да ми текне.